Надявам и тук така в България по този начин да има такива хора, но малко трудно така, като гледам. Аз между другото ще помоля за една услуга. Аз се занимавам с един футболист. По принцип го менеджирам, така да се каже. Менеджер си? Да. Нещо като Емил Костадинов и... Как беше тая къща прословута? И аз имаме една така. Със Слави заедно. Заедно? Да. Ще те помоля да... Гацо! Гацо! Ще те помоля... Здрасти, Гацо! Добър вечер, Джинги ми! Здрасти, баце Митко, как си? Моли. Митко, Бербатов го познаваш? Познавам го, ние сме от манинки, се познаваме. Ние сме двама таланти. Само, че той е мъжко момче, много готин. За разлика от мен, аз много изпростех. Ще ме извините, че съм с тия калеври. Клефаре. По-точно не са как клефаре, а са как хлефари. Значи, Митко, напълнил си ми душата, баце, да знаеш. Ти си номер едно. Ма как ги ниже тия голове, да знаеш, като гевреци ги ниже на пръчка, така, на гегата на тия. Направо, така, днясай си ги как си трябват и бой. Значи, като вкара гол, целият настръхвам, баце, и пие по една кана вино от кеф. И като удари топката, направо я вкарва като парцало ламбово шише, да знаеш. Така им ги нагнита, влиза като Пеп стотинки от попски ръкав. Ти искаш, имаш някаква молба към него сега. Значи аз искам да се разберем, защото и мене ми иска са като Челси. Са ти ще одиш и там да си направиме сечено и да не става калабалъков нещо. Ще одиш ли там от това? Ако искаш двамата заедно. Мали, ние сме идеалният тандем. Играеш? Я игра таран, баци, и ти таран. И аз игра таран. И ония ден бех от събота тарано едно село, разбирах един зид. Ма ние с тебе, ние с баче Митко сме идеална комбинация. И аз ще пия, а той ще рита. Само трябва, нали? Тук това няма го барам никоги. Това е идеално, нали? Гледай го бе, същи Анди Гарсия. Гледай, къв бе. Едно време и аз бях така. Верно? Нема, така значи аз съм тръгнал по твоя път. Така се тръгва, да знаеш. Тръгваш, после лека по лека го махаш. Не смяташ ли, че има проблеми с личното тегло? Няма, има и по-зле от него, спокойно. Не. Идеално бе, какво? Много ми пречи мача на пиенето вече, бе. Много ми пречи това футбол, бе. Ще извини, няма ли пием по-на пиенето? Какво така? Няма да пиеме по едно пиене. А как са, има ли мачки у Лондон нещо, да? Тебе много те харесва, това Анди Гарсия у Лондон, и аз ще му долу на гостки на баци Митко, какво? Ма без она му ми е жена ми, въобще не моя понаса, мани и съсипа се вече, стана 100 кила, бе, какво ще я правя? Ако мога му да уредиш да удара нещо в Лондон. Излизаме двамата, Идеално. Излизаме двама, ще те разведа. Ма ти ще одиш отпред като по-представител. Аз само ще ги меса отзад. Ти само ще кажеш тая, да. Значи единственото, което съм ударал, между другото, е колата на баца Роман Абрамович. Така, мелнахте се съсипа и между другото бих един съдя УЕФА. То са не брой. Значи да знаеш, баце Митко, съдята е като качамака. Колко и да го биеш, се му малко, да знаеш. Не мога ги понасам тия. Абе, много го ритат него, какво да прави? Ами гледай сега, ще им вземеш акъла, ще ритиш и някой по кокълцето, ще му удариш 2-3 шамара с облекалнията да им взема акъла, клепа за падяци. Знаеш кои ритат? Кои? Които не могат. Точно така. Това го запомни много важно. Няма риташ. Не мога, аз не ритна ли някой сено, че не съм играл. Не плесна ли някой един шамар да му съвенат крачулите, аз за кога съм там. Нали знаеш, нема ли кръв, нема фал. Аз така разбирам... Него го искат от Челси. Какви съвети ще му дадеш, ако случайно реши някой ден? Значи, ако идеш в Челси, аз съм бил на... Ако идеш там на английската царица, съм бил на гости. Кралица, бе, царица, не знам. Ще вземеш една дамаджана 5 кила вино, една буца сирене и една бутилка ракия. Там са на чай. Абе, покръква ти тия. Ще ги отворим, нали? Значи царицата си пие на едно шише ракия и си дрена и нема нищо. А за цената? За цената? Цената само не вземе да се продадеш ефтино, че аз се продадох за 2 шилите една дамаджана гроздова. Та всичко изпия, като тия смочва с облекана. Нали ти е менеджер? Менеджер ми. Това е. Той поне. Ти си се продал поне за над 500 лева на месец, нали? Може двамата не продаде. Процент ще му дадем. Гацо, кажи... А Гочи мога ни продаде и да ни купи. Знаеш това къща направо криводол, като болница, брат. Голема...
Гацо! Дай някой лев после. Имаш ли долари? Кажи. Абе да не притесняваме човека все пак. Да, Част кажи си просто. последен въпрос или нещо, което искаш да споделиш, той ти е кумир и да си ходиш откъде си дошъл. Значи аз за това да има там да не се продаде като ората, да не е за жлъти стотинки като мене, що има ли парици за кисело зее, я умра за кисело зее. Да знаеш, като апна кисело зее преди мач много помага. Дава ряс така. И като се излиза по крилото не мога фанат. И е тръгна след мене припадат и това няма нищо. И накрая искам да един съвет. Ти си играй играта, баце, много си убав, много те обичат и ората те обичат. Нема слушаш какво ти говори треньора. Тия там не може да се препсуват като ората тия западняци. Оня, що ме станал треньор, значи нищо друго не става от него. Он става само му дареш един прът и да оди да брули ориня. Айде, чао, довиждане, нека да спрем до следващия месец. Чао, бат, жив и здрав, чао. И да минеш да пием по-на пиене. Ай, къде мина, бе? Гацо е най-популярният футболист в България. България ли? Да. Той е от Бацова махла и е така събирателен образ. След това ще се видим. Чакаме. Ще нарежа доматите! Ще нарежа доматите. Ако по-сериозно погледнем, нали, този образ не е случайен. Общо взето, нивото на българския футбол в някои отношения е много, много странно. Аз гледам английско първенство, как па там някой президент не се изтича на терен да каже спирам първенството. Всички си тръгваме, ограбиха труда на момчетата. Тук е редовно, да, тук е редовно. Нищо да съм изгубил, гледам в смисъл някои двубои, но по принцип... И като играеш в националния, не виждаш ли какви хора идват от родното първенство? Те идват